1.54 за 14. Ага, его пред мене, сега ще му пусна ракета. Аха, видя го. Фокс, бе. Наблюдавам. Айде, бави си майката. Това го скукуражи. Да. Аз се прибирам. Айде да риперваш. Поправям 800 кила и се прибирам. Аз оставам боя 39 км двойка. Да. 7000. Така, аз на какво трябва да фана? Аре бе. Не двойка. Виждам ги, виждам. Съм с... Фани го това разбавям. Не гасни бе, не гасни бе. Добре, не успях да го загаса. Бавен съм, още не смея форсажа да използвам. Абе я си имам 800 кила, стига го. Прибирай се, бе. Двойка. Не ме видях. Браво, промъкни им се. Опитвам се. Разделиха се, че ми правят мамба. Нямам гориво и съм повреден. Да, бе, имам ракета. Прибирай се ти. Къде се развива боя? На Северо-Бандарнаге. Северо-исток. Бандарнаге. Може да го удара с урадието. Как ме срина букулка ти мръсен. Сега ти бах майката с урадието. Направо го разпуках. Браво. Не има още един и който ме стреля. У 2 вигена има. Наблизко. Все едно 9 км от мен. Не знам дали ще се прибере я, малко форсаж. Имам някакви 500 литра. Много енергия изгубих с това да я... Фокс 2. Повторя. Избегна аз на маневра. Уф. Километър и 8 от мене. Не е добре. Не е добре. Ти къде си? Идвам към Бандарнаге на 40 км. Фокс 2. Аз сега те видиме. Пляс. Браво, Тами. И двамата ги. Ще си го запишеш. В петицата, където ти е